Ремонта на един турбокомпресор може да се направи в рамките на един работен ден. Някой път ми отнема 1 час време, някой път 2 часа. Много зависи от това какво е състоянието на турбокомпресора и какво трябва да възстановим в него, или по-скоро и какво трябва да подменим. Самия процес не отделя много време, но в рамките на един работен ден един турбокомпресор за автомобил, който е масив, може да бъде ремонтиран. Има и турбокомпресори, които се ползват за по-големи агрегати, за камиони, например за специализирана техника. Те може да отнемат малко повече време за ремонта. Всъщност самият процес на ремонтиране не е сложен, когато имаш съответната техника и познания, и не изисква много време за ремонтиране на турбокомпресора.